ляв завой на светофарно кръстовище. Когато правиш левия завой, трябва да спреш и да пропуснеш насрещния трафик. Кои точно от насрещния трафик трябва да пропуснеш? Те, които са направо. Тези, които са направо и тези, които са надясно. Надясно, да. Така, освен тях, кой още пресича кръстовището? Пешеходци. Пешеходци. Тоест отляво на тебе ще имаш пешеходци, пресичащи в двете посоки. Значи пропускаш насрещния трафик, пропускаш и пешеходците. Какъв е механизъм? Помниш от теорията как го обсъждахме? Влизаш вътре в кръстовището, в центъра на кръстовището. Малко преди центъра на кръстовището спираш. Така, когато влизаме с прав волан, не навъртаме на ляво волан, защото ако навъртиш наляво, ще блокираш лентата за насрещните. Така, спираме малко преди центъра на кръстовището да изчакаме насрещния трафик. Тези от насрещния трафик, които завиват наляво, тях трябва ли да ги чакаме? Не. Защо не? С тях имате ли конфликтна точка? Имате ли контакт? Не, защото може да си влезем в двете Разминавате ленти. се. Те завиват наляво, ти завиваш наляво, вие се разминавате. Да. Реално, вие се срещате по средата на кръстовището, но точно там се разминавате. Да. Окей? Така, затова тях не ги чакаш. Така, сега, застанали сме вътре в кръстовището, чакаме да можем да завършим левия завой. В кой един момент можеш да завършиш левия завой? Като можеш да минеш. Когато няма вече трафик Да. и пешеходци, нали? Добре, ами ако има постоянен трафик, не свършва трафика, постоянно има коли. Може да дадеш някой сигнал, някой да те пусне. Не са длъжни да спират, ако спират е опасно, ще ги се ударят. Значи, нали, този трафик е на зелено, той няма да е вечно на зелено, нали така? Какво ще стане, когато за тебе светне светофара жълто? За тях какво ще светне? Червено. И за тях ще светне жълто. Когато светва за тебе, светва и за насрещния трафик, нали? В момента, в който за тебе светне жълто, това е момента, в който за тях светва жълто и те трябва да спрат, нали така? Това е твой момент да напуснеш кръстовището. Видиш ли, че светофара светва жълто, започваш да се изтегляш ляво и да напускаш кръстовището. Сега, ако видиш, че някой решава да мине на жълто или на червено и не спира, ти все още имаш възможността да спреш. Тоест, не е на всяка цена. Ако видиш, че той не намалява или не спира, ти ще спреш да го пуснеш. Не ги чакай да спрат изцяло обаче. Докато ги изчакаш те да спрат, за напречния трафик вече е зелено. Тоест ти си в средата на кръстовището, за напречните им е светнало зелено и ти си ги блокирал. Затова видиш, че жълто почва да се изнасяш, хвърли по едно око за такива, които искат на жълто да минават или на червено. Ако няма такива, изнасяш се и завършваш с завоя. Много е важно, докато чакаш в центъра на кръстовището, да гледаш две неща. Първо гледаш за трафика и за пешеходците, дали ги има, дали ги няма. Второ, наблюдавай светофара. Защо? Защото ако изпуснеш, че светофара е светнал жълто и съответно червено, ти не знаеш, че е червено и си още в средата на кръстовището. Тоест ти трябва да наблюдаваш светофара и видиш, че светва жълто, да се изнесеш по най-бързия начин от кръстовището. Последно нещо преди да започнем да го правим. Когато си вътре в кръстовището, няма значение вече какъв е сигнала на светофара. Какъвто и да е сигнала на светофара, твоята задачка е да напуснеш кръстовището. Плавно спираме. Когато светне зелено, изтегляш се вътре, където е шахтата. Много е важно, като спреш вътре в кръстовището, да се огледаш къде точно искаш да отидеш. Колко ленти са, къде са точно лентите. Айде напред, само с полусъединител, без да бързаме. Супер търпеливо. Така. Айде съединител додолу, спираме плавно. Плавно, внимавай, не върти наляво, виждаш ли? Да. Само леко да бутнеш волана и веднага отива колата към... Виж, на срещния трафик, обърни главата, огледай се къде трябва да отидеш, виждаш лентата, гледай светофара и търси и пешеходци. Ето, виждаш, буса е последния автомобил, почвай да се изтегляш. Така, леко гъщица. Така. Сега хвърли по едно око в лявото огледало. Видя ли какво се случи? Да, то има някои нетърпеливи, които изпреварват вътре в средата на кръстовището. Това не е разрешено, но го правят, особено в учебни автомобили. Затова, когато правиш левия завой, хвърли по един поглед в ляво огледало, да видиш кой е там. Дали няма някой, който вече е решил да те изпревари в кръстовището. Ако не го видиш, има риск да се ударите. Окей? Да.